През краткия период от раждане до прохождане детето преминава през няколко фази. Първата фаза е на сядане, след това пълзене, след това изправене, първи стъпки и накрая същинско прохождане. В този период детето се нуждае от различни обувки. За периода, в който бебенцето започва да се изправя, да пълзи или да се движи по мебелите в къщи, държи се все още за пръстчето на мама, е най-добре детенцето да ходи босо. Когато обаче е студено и трябва да излезете на разходка или в къщи е достатъчно плъзгав пода или пък е такава настилка, която държи студено, най-добрият вариант е детето да бъде обуто с буйки. Първо, буйката е продукт, който се обува много лесно на бебешкия крак. За самата майка е много лесно да обуе бебето си, без то да разбере, че е обуто. Другото важно нещо е, че буйката е продукт, който е изключително лек и детенцето свиква да има нещо на крачетата си и след това, когато предстои да го обуете с истински обувки, за него няма да е необичайно състояние на крака. Друго хубаво нещо на буйката е, че тя е изработена от изключително мека кожа, която от една страна много бързо се нагажда по краченцето на детето и е удобна. От друга страна, тази мека кожа не притиска по никакъв начин нежната бебешка кожа. В този период краченцата и пръстчетата на бебчето са много пухкави, за тях трябва да има достатъчно място в обувката, в която е обуто. Бебешката буйка има точно тези характеристики. Тя е достатъчно широка, за да има място и от друга страна е кръгла, така че пръстчетата вътре да са разположени един до друг, а не един върху друг. И това е изключително важен елемент, дори и след това, когато кръка расте, не само за буйката, но и за обувката. Друга много важна характеристика на бебешката буйка е ходилото. То е изключително гъвкаво, така че да позволява естественото движение на бебешкия крак, който с повечето майки вече може би са забелязали, че в началото при прохождането си една голяма част от дечицата дори се движат на пръстчета и включително задават въпроса: това проблем ли е, нещо необичайно ли? Не, това е обичайно, но обувката, с която е обуто детето, трябва да го позволява, защото ако то е босо, би ходило на пръсти. Другата характеристика на това ходило е, че то, освен че е много гъвкаво и позволява естествено движение на крачето, то не се плъзга. И когато едно детенце пълзи и се опитва да се изправи в къщи, то няма да падне, защото се е подхлъзнало и да си удари двата хубави бели зъба, които има в устата си. Друга важна характеристика на буйката е задната част, която в добрите буйки е мека и при глезенчето на детето не притиска и това нещо е изключително комфортно за бебешкия крак. Още едно улеснение в бебешката буйка е тази стелка, която може да бъде извадена и извън буйката да се сложи крачето и да се види какво е състоянието, какъв е размера на това ходилце и родителите заедно със съдействието на продавач-консултант да могат да преценят това ли е правилният размер. Една от най-важните характеристики за подходящата бебешка буйка е изборът на кожа, от която тя ще бъде изработена. Бебешките буйки на Колев и Колев се изработват от висококачествена естествена кожа. Специално се подбират материалите, от които ще бъдат изработени те, защото бебешката буйка, една от основните характеристики е да не притиска, иначе бебешката много нежна кожа в този период. И затова кожата, която ние използваме, е много мека, много финна, така че бързо да стане буйката удобна на бебешкото краче. Буйката е един продукт, който е традиционен за българския пазар. Повечето от нас са израснали с буйки, които са съществували по това време, но през последните 10 години ние успяхме да дадем нов живот на буйката и да я направим такава, каквато изглежда в момента. Ние сме едни от най-големите производители в България на буйки. На практика всяко второ българче прохожда с нашите буйки.